Популярният певец и изпълнител Светослав Стойчев представи новия си албум за България в студиото на телевизия Видеосат. Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосат популярният изпълнител и певец Светослав Стойчев, а в ръцете си държа и един от така най-новите му албуми, пореден за България. Ето, показвам веднага обложката и през това време ти казвам добре дошъл. Здравей, много Миро. Много се радвам, че отделяш време така за нашите зрители. А какъв е поводът да си така наоколо и край Велико Търново и в, разбира се, заповядай. Да, здравейте, уважаеми зрители. Съвсем скоро бях гост на фестивала за хумористична песен в Дъскот, където зарадвах хората с новите ми фолклорни песни, когато ми се обадиха за участието, Миро, и ми казват: здравейте, народният певец Светослав Стойчев ли е? А, така. Викам, не точно, но почти, защото аз, както знаеш, нали, съм естраден певец, но започнах да пея и народни песни. В смисъл, нали, авторска музика на фолклорна основа. Да. Тоест тук в албума ще намерите доста фолклорни. Да, ами те са различни. Много е хубав. Да, 13 песни, 10 от които са авторски на фолклорна основа, като съм от богатия ми дългогодишен, вече 30 годишен опит на сцената. Знам какво точно да поднеса на хората, за да се забавляват. И моята цел е точно такава. Да радвам хората с моето изкуство и слава Богу ми се получава. Получава се. Направил съм различен размер хора. Две прави хора, една девятка като Бяла Роза, Дайчово хоро, да, точно хора, така, Мома Елена, което е Еленино хоро пък. И така, да. Много. Добре, а кой поред е този албум? Еми, този ми е пети албум, който е, нали, съм попроменил стила, както в него пее една много хубава китка стари градски песни, която съм си направил. Малко съм променил дори размера на двете песни, защото те са Целувката на Ана и Само ти сърце си ми приятел са танго, а пък аз съм ги направил по-модерни, защото в YouTube хората могат да намерят 3000 записи. Поп, точно. Ага, така. Добре, да. И с риск, нали, да, възрастните хора, като ги правих, великият аранжор Пламен Велинов ми каза: Светло, внимавай, защото хората ги познават по един начин, а ти ги променеш корено, да не би да нямаш успех. Обаче аз винаги, когато почувствам нещо със сърцето ми, и ми се получава. И когато снимах тая китка в Folklore TV, в началото режисьорката ми каза: Светло, кой ще гледа 7 минути? А то се оказа, че не само ме гледат, а си поръчват китката на всичкото отгоре за нула. За кратко време имам 110 000 гледания на тази китка. Браво. Тя е най-гледаното парче до сега от моя репертуар. Тоест, напротив, не си отблъснал познавачите на парчетата. И само като ми запея, хората стават, забавляват, пеят с мен и това, както и в Дъскот сега също. На какви най-често празници така получаваш? За какви най-често покани и какво? Повече така някакви народни обичаи. Честно казвам, само на погребение. Не са маканали да пея. Бе, то има и такива, да. Има ли клубна музика за тебе? Да. Еми, както също така имам една от новите ми песни е Слънчево момиче, само че някой друг път ще дойде да я представя. Тя е супер дискотечно поп-парче. А, така. Но сега наблягам точно на авторската музика на фолклорна основа, защото много ми харесва и, нали, съм взел съм малко и уроци по народно пеене, за да не съм съвсем като естраден певец. Еми, да, винаги човек. Ама като един истински творец, да кажа, защото друг път съм и гостил, каквото е в сърцето, това излиза, това точно е душата да на твореца. Не да се съобразява с супер модерното. Ами при мен е точно така, да ти кажа. Не държа на всяка цена всеки да ме харесва. Искам, нали, хората, които разбират от музика и усещат със сърцето, душата си, точно те да ме харесват. И слава Богу, ме канят на рождени, частни партията, юбилеи, сватби. И не съм може много да се оплачваш от участие, така се каже. Абе, по време на пандемията нямах две години, направо се бях побъркал.
защото аз много обичам публиката и когато... Отвори ли се тогава възможност за творение? Повечко или еми, не може да се кажа така? Какво правите през 2 години? Някакви онлайн глупави концерти от вкъщи. Аз понеже си имам собствено озвучаване и осветление. И на мен пак ми се получаваше. Така забавлях хората обаче. Да, мисля, че попаднах даже... на камера срещу себе си и няма публика. Не се получава. Да. Този контакт с публиката. Не ми харесва. Добре, да се пренесем на малко по-топло към Тайланд и да ни разкажеш за тази песен, който пее Зло не мисли, която наистина се така превърна в един голям хит, много гледания. Да, и много гледане. И много интересен клип, така с хубави емоции. Значи, тази песен, който пее Зло не мисли, автора на музиката съм аз и част от текста. Спомогна ми много Светлана Богданова от Русе, която е написала вече в последно време повече от текстовете. По принцип, този текст аз съм го изживял хиляди пъти на сцената и той ми дойде така съвсем спонтанно. А пък музиката, една вечер се прибирах от едно участие и сията на никак така просто ми дойде. И на сутринта отивам при моите приятелки Бони Милчева и Лили Мирчева, акордионистката, и им казвам, ей, знаеш каква мелодия ми се появи, и почвам да им я пея. Викам, а толкова елементарна, че защото аз нямам претенции да съм текстописец и композитор в никакъв случай. Обаче запях на Лилия акордионистката и тя веднага започна да я нотира. Както аз се пее, тя я нотира. След това я започна да свири, вика, Светло, колкото да е проста песента, е много добре, много мелодична. Така че те съветвам да поработиш. И тази песен стана за една седмица, като я изпратихме на Пламен Велинов, нали, с нотите. Той веднага направи много хубав аранжимент и сега, слава Богу, където и да изпея, хората от втората част нататък започват да пеят с мен и да се забавляват, което безкрайно много ме радва, защото е поредната хубава песен в моя репертуар. Да, обаче аз искам и за клипа все пак да поговорим, който сега, Миро, сега пред мен тече тук на таблета. Понеже много екзотичен, да харесвам и като водещ, и като човек, като всичко ти пожелавам най-скоро време да заведеш жената и детето в Тайланд. Дай Боже, да, добре. Ако дори на зрителите им пожелавам, който има възможност, Тайланд е най-най хубавата дестинация на този свят. Значи, хубав съм в Дубай, къде ли не, Доминикана, къде ли не, по света, но Тайланд е и то точно остров Пукет, защото аз не обичам да гледам Дубай, нали, небостъргачи, сгради, бетон, това го виждаме и тук в България. И тук има, все пак има архитектурни неща, които само там могат да се видят. Така, но истинска природа, да се докоснеш до истински такива животни, слонове по улиците. Маймуни, близко до населените места, така да кажем. Аз, понеже много обичам животните, много обичам конете, аз съм имал преди това, съм го разказвал, че съм имал два коня, язде коне, имам клипове с коне и като, още като отидахме в Тайланд, си казах, че този клип, който пее Зло не мисли, трябва да е задължително сниман там. И започнахме снимки веднага. А ти с екип или като отидохте там, решите да взе това решение? С моя оператор, и режисьора на клипа е Стефан Пърпулов. Той е много добре се справи, разбира се, защото си доста снимане си беше. Да, нашите зрители ще го видят. Веднъж ходих да язде слон. След това, нали, ходих да храня слоновете, след това ходих да плувам с слоновете, значи три пъти атракции с слон. Тоест няколко, няколко ракурса сета или каквото са сменени в клипа и така. Освен това има и много маймуни, които са толкова интересни и забавни. Плажа на маймуните. Отиваме на плаж и съм си взел едни бисквити и маймуната идва и хоп, ни открадна бисквитите и ме гледа на една хална, нали? Да. И без да се сърдиш? Не, разбира се.
нямаше още. Да, и след това пък се качи на врата ми, аз си подавам пак бисквити. Абе, още такива атракции. Ти за първи път си там? Да, за първи път бях. Да. В Тайланд никога не бях ходил. И си до сега, да. Ми, тя е малко далечна дестинация. Е, далечна, и да, много иска аз... много време. Първо да. За пътуване, иска за свободно. Да, и 12 часа полет направо. Това ме тотално ме съсипа, но много 6-7 всичко си струва, да, да знаеш. Дори сега мисля, другата година не, но живот и здраве, по-другата, пак съм там. Били го, да, щях да те да, питам, били да, посетил да, пак да, отново, добре, хубаво. Но ти имаш още парчета, които са заснети в, по света и то на доста екзотични да, места. По-миналата година. Няколко думи да кажем и за да, Занзибар. На Занзибар. Да. Значи тази песен е, по принцип тя е стара градска песен. Аз, както винаги обаче, промених аранжимента и то към по-добро, защото ми я пееха малко... Нали, но си е твоя или на друг? Не. Да. Не, тя е стара градска стара песен, градска, да. Не ми е авторска, да. Но на мен толкова много ми хареса, Бони Милчева ми я предложи. Да. И когато я чух, тя е толкова динамична, латино, закачлив текст, нали? И по-миналата година бях в Доминикана. И да, точно там решихме да снимаме на Занзибар, защото палми, море, плаж, екзотика, красота. В Доминикана решихте да заснемете клип на Занзибар. На Занзибар, да, точно така. Като, да кажем, че и двете ни отстъпват по екзотичност и Доминикана. Ами да, е много и Доминикана плаж, много ми хареса. Море, да, да. Палми, и там да, топло, хубава природа, вода. За почивка, да, лято. Да, да, да. Постоянно много, лято. Много, но Тайланд по-ми хареса, честно казвам. Да. Да. И заснехте на Занзибар. И на Занзибар, да, клип, заснехме клипа там. Той как много е също интересен. Като беше, еми, той първи ли така? Да, първи екзотичен клип. Да, експериментираш екзотично, да, да го направим. Точно така, да. Първи е. Как го приеха твоите? Еми, много добре е. Тя песента, самата песен е много хубава. И да, и по-позната, защото който пее, тя си е моя авторска, за първи да, път я чуват, но на Занзибар, знаете, те правят сравнение с изпълнението на Тодор Врабанов, да, но трябва да ти кажа, че и мен ме приемат. Смисъл, нали, харесва и моя вариант, защото аз съм снимал едни девойки много свежи в клипа, има... Има екзотика, това ерозика, екзотика, да. Всичко съм дал от себе си на макс. Да. И хората се радват. Плюс е, това е за си как е поднесена, да, точно, по такъв начин, да, пък да, и това е различен, уникален начин. Да, да, да. Как да се сравняват. Тромпети съм записал. Да, ами и нея ще я видим, да, и наши зрители. Така, така че, какво предстои за тебе сега? Върху какво работиш? Албума е на лице, да, две, три песни на екзотични места. Да, и пътуваш много. Пътувам много. Участия сега ми предстоят участия по морето. 15-16, да, Варна. То няма с теб, ще бъдем във Варна на 15-ти в Moonlight. А, да, може би, да, прекрасен Недялков. Да, да, да. Вероятно. И след това пък в Крапец имам участия, след това на Слънчев бряг ще бъда. И тази година ще съм си в България, защото имам доста ангажименти и искам да обърна внимание на публиката си. Да. Нали? А пък другата година... Ти, да, ти не ги забравяш, нищо че отскачаш за по 10-15 да, да, дни, нали? Да. Даже единия път бая дълга беше. Да. Сякаш в козията, ами да, следях във Фейсбук, да, защото сме приятели. 20 дни бяхме. Почти месец, да, изкара, да, на, да, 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 в Доминикана. До, не, в Тайланд бяхме 25 дни. О, да. На различни места, защото аз обичам, нали, тук да съм 3-4 дни и там, за да видя къде е най-добро. Абе, как в този Тайланд не видях едно лошо място? Наистина, човек. Всичко е чисто, приятно. Ами да, всичко е. Може би аз бях на хубави места, но... Може би пазят и хората. Ами да, и това. И знаеш ли, направим впечатление, защото там хората не са много богати, обаче наистина са много щастливи и усмихнати. Сега бе, не видях, за 25 дни един човек да се скара с друг. Освен това, нали, когато шофират, как се разбират, защото те е голяма лудница, нали, на Пукет е направо страшна работа. Еми, туристи от цял свят може да би и така. Обаче, не видях да се карат, да се псуват, няма такова нещо въобще. Щастливи, значи, стигаме до максимата, добри, че на човек не му трябва много, за да е щастлив. Трябва точно вътрешно да изпитва се, това щастие и да набира, да, в по-малки, да, неща. Аз далеч нямам толкова пари, колкото имам мои приятели, които
които имат добра, да, голяма кариера. Да, и освен това, обичам това, което правя, и обичам да пътувам. Пък има хора с много пари, дето не си подарено са извън, да, България, защото спестяват, защото... Като да, там нещо. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави. Те ще живеят 2000 години. Аз поне няма да живея 2000, гледам, нали? Тоест, изкарваш си пари, но влагаш в емоции, в чувства, в пътувания, в пътешествия, в песни, в музика. Не да, нали, материални неща, които затрупаш вещи и така. Да. Добре. Нова песен, някоя ще издадеш? Ами, освен, нали, многото участие по морето, да, сега работиме, да, работиме с Антония Рангелова, една изключително талантлива певица, която аз много харесвам. Откъде? Е, от София. Тя си е, да, страхотна, да, правиме един дует. Освен това работи усилено с моите приятелки Бони Милчева и Лили Мирчева, които много обичам, и с тях правиме нови песни. Да. Участия съм гледал, не предстои... така пасват гласовете, без да съм разбирач, нали? Да. Еми, музиката, то се усеща. Се усеща. Да. Сега бяхме в Понски Трънбеж и такава емоция, толкова, нали, зарадвахме хората и те, да, нали... А тя, аз винаги съм казал, Бони Милчева е по-млада от мен. Нищо, че е на 70 и кусор години. Тя е, с всичко е толкова, и двамата се допълваме, да, и, нали, където тя имаме участие. Тя е енергия, много си, такова невероятна излечване. Харизма. Да, харизма. Тембър и не е мръднал. Абе, най-добрата. Да е жива и здраве още дълги години да сме заедно. Добре, и правим с нея нови тази песни. Тази певица от, да, София, други? И, и с Бони. Или с колеги, които се правим с Роси? С Бони имаме. С Роси също пътувам, да. Пътувате, да, представете заедно. Да. Ами, значи, много свежо лято се очаква, да, много натоварено, но и много обичано, защото, благодаря, да, ще се среща с публиката. Точно така. Значи, добре, ами, да те помоля нещо да пожелаеш на нашите зрители, така, в края на разговора ни, да ги заредиш и тях една хубава емоция лятна. Ето, само в края на май сме, нищо, че времето не е чак толкова лятно. Чувство, че още пролетта не е дошла. Аз съм с една гъбина тук, защото не се знае, гъбина е дъждобран, страшна работа. Ами, какво да пожелая? Да слушат хубава българска музика, да гледат твоето предаване и теб самим, защото ти си най-добрия водещ със страхотна харизма и излъчване. Благодаря. Каквото и да им кажеш, всичко е, нали, поднесено с много чувство и любов. Позитивно. Точно и така. Наистина, хората се уморихме малко от негативизма и такива новини лоши. Да. А те са навсякъде. Така че, защото те продават. Нека да бъдем по-различни. Да, точно така. И така, успех ти желая. Благодаря ти, Миро. Всичко добро и на теб. Вие гледахте седмичното обзорно предаване на телевизия Видеосат Денят Плюс. Останете с нашата програма. От мен и екипа, хубава вечер, уважаеми дами и господа!